Paper Touching с The My Man, The Microphone Rage. Ай, ти си влезли, къде? Ха, влезли ли, къде си? Шофира масли, кола на сушици. На спорта автомат, паскют, угасна. Аз виж го, той я припадна. Чувството ли ми стон, пак го правя? Кажи и ти, брат, да мълчи си вън от моите работи. По-добре за мен проблем, за теб не е здравословно. Мама някой пак разсъквам условно. Красиво, докато ти дава много и леко, голямо, жестоко. Ще го шляпна, няма да те питам, може ли? Той налага ти пътя от спутки, разчиства си. Тато си, мато си, мале, дай парите. Ха, няма колко дава и всичките за добро. Отто малко записи, ама сега ще лягам и ги сънувам пак гадни текюари. Ще въразчеквам мърши гадни, гнусни заради вас. Ставам гад, да си бях толкова добричък. Ха, да бе, тихичък, почти винаги в средата на панаира. Ама то така се случи, аз му казах да се прибират. Той не очува, сега ги псува, ама ай, кел пайда. Кучки, кучки, не мога спра да мисля за вас. Точно като за мънички. Уебе 16, имаш ли елана сам, няма аз, лучи съм, не съм. Само забравя, ама от време на време да ти кажа му изтървам края. Изтърва го и ти, то е ясното се вижда, не знаят кои са, не знаят и кой слушат, ще надупча магниса. Тя видя ли я, тя дума, тя видях я, вика, бе глупак, аз те видях и само я чу. Имам доста поважни неща за разтягане, но в момента въобще точно не ми е до напрягане. Просто натискам го и го мачкам. Въобще не искам да подскачам. Чати си, не ме карай тогава да ти пътам латата. Тук като Ван Хенси, дракона в сената. Дракона, дракула, дракона. Въобще не ми пукаш и ти пукна главата. Ха-ха! Ай! Чао!